Хора, аз съм Избака БГ, тук на мен е Гога Геймс БГ. Ето ми мен хиената. Белата за мотел. Да. XX хиената. Днес пътуваме към Хисаря, към Пловдив. После отиваме за Хисаря. Населено сме. Да. И ще, нали, по някое време ще спра клипа и ще продължим в Да ви Пловдив. разкажа и една легенда за това откъде идва името Ициман на този град, който виждаме отдясно. Да, екскурзоводката тук говори. Просто аз съм хиената и на средна гора планината. аз ще имаме още много влогове. Просто сега пътуваме и решихме да снимаме. Всеки ден ще снимаме, нали? 4 дена подред. 4 дена. Може да правим някои челенджи. И така, Може да правим челендж на един от клиповете. този Може не само списание на Султана, останало един път в деня, може града до ден днешен, така че според легендата. И както виждате, сега спираме. Да. И ще спреме за почивка. Това е деца. Там е. Там е. Да, бе, това е тук къде. Това е тук къде той си беше. Виждате, че има и други автобуси тук. Това е тук, Така че, там той си беше моля купил едни всички да работи си вземат и бяха много яки, жестоки. да си И вземат сега пуски, който има. ще се върнем, когато тръгнем отново И на път. хубаво, няма как да си объркаме нашия автобус, защото Долу ние сме след малко. единствено с двоетаж. Хайде да е лабар. Лахабър! Коса е, хора, след 15 минути мъчение слезна сме. Ще се върна след малко. Коса е, хора, сега сме в мотела и още на път сме стигнали. Брат, това е човека. За 2 За 27 лева е той. О, това е истински меч. Дано да го е фокусирало. Купиме с теби. Има... Батите бъде В този мотел има всякакви ножки, има и градинарски инструменти, има всичко. Да, в момента разглеждам и затова обръщам. Да, о, палка. Не си взима. Палка. Esta само ти. А това? Гледа, луда. Те са еднакви, само това им е различно. Има фенерче. Да, хора. Гледайте само. Истински. Не се подвеждайте. Да, ти срежем врата е. Гледайте, бухалка. Еса, бум. И... Покер. О, белот. Да. Тук има всеки пусти. И аз няма какво да си купя, човек. Не знам, те стъпили са. И... Чудо. Ти 3 лева за тази глупост. Но това е истинска ли? Не. Граната с водка. Граната с водка. Да, бе. Това е направо. Те са лути. Лути. И да, ще се върна след малко. И да, хора, няма го да продължа чак докато влезем в автобуса ми. Малко от тук. И... Нали, ще го доснимам в мотела Лав. Кой куче бе? Да, тук са едни са ученици. И... Него е един съученик. Скарай се. Що? Какво правиш то?
Малко по-напред от вратата на втория етаж. Отпред на втория етаж. Hello, it's me. It's fucking me. Ще се върна след малко. Продължаваме ниското сме. Как? Взимай! Има! Ето! Ето бе! Каля! Има точно! Арбе! Добре, вече нема. Грешно. Къде е главата? Това е Явор и Оги. О, искам и аз в YouTube. Мирно. Какво си купил? Ето, Даниел. Кой не знае как се взима? Ей, там Ей, там до мен. Коса е хора, сега продължаваме, пак сме в автобуса. Вижда се. Цензурът. Ето и мен хената. Наистина една. Тук едно. Долу в описанието ще има и линк към канала ми. Да. И Вака БГ ще ви качва клипа и линк към канала на Гората Games BG. Моя канал вече си ви е ясен. Яна, ти качва ли си още клипа? Има, да. Не банам. Така. Мали. Така. Сега тук се оправяме. Така. Аз имам два такива. Супер максим. И да. И сега ще тръгваме. Това е бая. Сега ще тръгваме от Ехтиман към Пловдив. Да. И това ще бъде. Здрави! И хора, това ще бъде. За сега. До следващия път. Да. Чао и до следващия път. А да, това беше първи ден. Всъщност може да не е свършено. Ние ще... И чао и до следващия път. До утре. Деца,